пролета почнахме и друг вид риболов. И сега ще ви покажа как така трябва да изглежда един ден начален на един истински риболовец. Ето, вижте. Мими, кажи нещо. Мога да кажа нищо, сега вада риба. Що така? Щото ми тъжи. Каква е тази риба? Не знам, ма тъжи. Как? Не е маятико. Тежка. Нарича се тежка. Стига да ме разсейвай сега, моля. Няма да те разсейваме, ето. Показвам ви как се мъчи един риболовец с началото на деня си. Значи преди малко някой друг не се мъчеше. Пусни му пак, не го дигай много. Оп, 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 удар. Не издържах. Не издържах. Оп, колко е мерката, казваш? Двойка. Добре, ще проверим тази работа. Нещо ми струва, че повече. Знаеш какво? Скуба румба. Това е големия силикон. Големия силикон. Това е една възможност за корекция. Две. Добре, аз казвам над 2,5. И сега ще видим какво ще се покаже. Е, там се вижда вече. Ей, вади. Голям кеф. Не. За всеки пожелан такава мъка. Нали? Да. Ето, сега ще ви покажа чуждата мъка как изглежда. Оба. Сутрешна мъка, един брой. Ето. Оп. Влади, според мен си взел малка чанта. Това вече ще е грубо. Еми, това ви го давам за начало. Път нататък как ще завършим, не знам. Ще видим. Не знам. В момента се бора за всеки милиметър. От каквото иззема, тя ще го връща. Колкото по-нагоре го вадиш, толкова по-лесно ще излиза. Как почна леко полека да поддава. Тук е момента да ви обърна внимание върху техниката на вадане, тъй като това са доста така тънки и нежни въдици. Вижте колко внимателно Деси повдига, нали, така прави някакъв лифтинг с пръчката, но много внимава да не я пресили. Пак ви казвам, това е възможно с определени модели въдици, не с всяка една тайревер въдица. Да, ще има малък кеп. Със сигурност. Ще има малък кеп, разбира се. Ето, показвам ви, Влади, увеличи сонар. Показвам ви как се вижда рибата, дето де си я вади. Виждате? Ето, тук. 60 метра. Ами, да ви кажа на 2 на 3 как се прави този риболов. Обикаляне с 3, дето Влади видя рибите.
обикаляйки около различни точки, които имат преди това, и леко, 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 и докато застанахме върху тях. Първа риба, на око ви казвам 3 кила, втора риба, не е ясно колко, но ще е повече от 3 кила. И оттам, ако може да я кепнеш. Ето вижте отново колко плавно се товари бланката, де си много внимава да не я претоварва. Нали, това е изключително плавен и умерен лифтинг. И едновременно с това, нали, тя повдига високо нагоре въдицата, за да може да печели максимално много метраж при борбата с тази така никак не лоша риба на пръв поглед. Да, вече сме близо. Сега последно ще опита да седи под лодката. Няма да я запълваш, ако иска да бяга. И кажи нещо, бе. Много ми е приятно. Нали? Да. За първи път отпускай, толкова осъзнато и вада риба. Та трябва да бъде осъзнато. Обаче ме фанала мене. Чакай. Отгоре. Отгоре. Аз отгоре. Да. Не, покажи. Ех, е, добро е, добро е, добро е. Добро е! Как ще го местим? Мини малко напред към носа. Мини малко напред. Е, не е толкова добро, но и... Как да не е, как да не е, леле! Това се нарича короната, някой познал от началото. А, не, фагри, бе! Май, фагри! Фагри! Оле, майко! Ето! Ох, майко! О, браво, браво! На какво го фана това, фагри? На едно силиканче. Розово. Е, добро фагри е. Та гони петичката според мен. Знаеш, проверим. Е, браво, малеси. 5 кила няма, ама хубава риба, много. Деси, кажи сега първи впечатление. Много приятен, лежерен рибулов. Да. Не е като маяк да джасаш. Кажи какво направи, за да ти клъвне тази риба. Направих ли? Почвайки от сонара. Първо го видях. Видях рибките и пуснах. След това имах късмета да ги оцела. И имах едно леко придърпване. Аз не се паникьосах, не засичах. И с следващите 2-3 оборота вече малко ми натежах, където направих един опит като засичане. Забързали или не? Не. Просто... Въртеше равномерно. Да, върте равномерно. Еми. И тя вече увиснана. Да. И така, запазих самообладание. И така 10 минути. И ето я Деси. Ето я Деси, щастливата Деси е това. Ето едно нещастно фагри. И тук сега ще се опитам да ви покажа какво се случи. Малко да върнем назад, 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 назад. Още назад. Ето това е, което видя Деси. Чакайте да видим хубаво, дали мога да ви го покажа. Така, ето това е рибата на Влади, първата, която ви показах. Ето това видя Деси след това и ето това е нейната линия, която попада в рибите. Е. И някъде ето тук се случи кълването. И, както каза Влади, teamwork. Риболов продължава. Следва монолог на Деси за скъсаните и изгубени примамки. Всичко, което
не съм скъсала. Е, ти често ли късаш сега на вода? Е, явно. Мисъл, по колко път ти се случва на дълно нощта? Е. Може, ама, защото съм смела, а не защото. Е, какво знам? Значи има теоретично, има някаква разлика между смела и безразсъдна. Хората, като не искат да губят нищо, си купуват картини. Нищо, поне да знаят хората. Каква ми е драмата? Това е пуча. Ужас, не исках да ги кажа. Кажи си, стой, сега ти е момент. Айде сега да ловим риба, после ще ти кажа, може ви кажа. Защото нещата... Престани! Айде, фащай! Айде сега да фащам, фащай ти. Ти късаят си ги изгърми още първия ден. Аз може всичко съм си изгърмял, но се малко ще фана хубава риба, да знаеш. Да, да видим. Айде сега, престани да ме следиш. Аз да съм в реалите. И как, разкажи сега как станаха нещата? Мислих си, че... Момент, че сега баш да правя нещо. Пускам си аз и в един момент в окното почва много бързо да ми се развива. Викам, бре, сигурно има някакво да възелче на макаричката, обаче не, на шпуличката. Това започна на така и аз в момента, който засеко, и тя се продължи. С пръста, за да се спавят, се задържаш малко шпулата, което не е окей. Не, за нищо не пипам. Няма да пипам нищо. Сега ще те подкарат към рибата, по-бързишко почвай да навиваш, да не отпуска. Ма тя, аз каквото взема, тя ми го взима. Та е по-голяма. А така, бързо навивай. Бързо, без да отпускаш. Клади бавно, а дай да бързиш. Оле, майчице. Абе, по-приятно от маята. Изключвай се. Изключвай, пусни я клиенти. Сега дърпа вертикално. Кое е по-приятно? Това е по-приятно. Какво? Ми не знам, по-някак си е мекичко. В смисъл на те булат мускулите толкова? Абе, булат в момента. Ръцете... И тук е боли. Само, че кеф е по-голям. Не е така, не. Къде тръгна? Искам да те видя. Не. Няма значение, по-добре да е леко под дрейф. Остави я така, вертикални си. Тя дига вече. И добра борба. Да. Палят се го мъкинка. Увисна ми на пъчка. Не, бърк, не. Палят се оттам. Ме пуха ми ето ми. Да. Бире, защо не се позволява, обири. Ой. Що може да въртиш само с макарата, не я помня. Сега представяш ли си? Ще няма си представам, докато ме извадя. Не съм от спорещите. Влади каза тук, що, че такъв ден не се изпуска. Като ти дава Господ, взимаш, защото после може и да не ти даде. Но нещо беше бързо. И силно е, защото взима. Много хубаво взе, много, просто... Отряс, като си негрия. Много хубаво. И само това нямаме в колекцията. Да, това си мислих аз, че съм фана, но тук се оказа пак фагай, пак каракуда. Само дано не е настрани, че вече ще ми дойде в полето. Абе, настрани, напред-назад. Бъди. Добре, че не е отзад. Ало!
Тие двамата са загубили ми се трога. Нещо май. Пазите ли си това? Гропи. Дупките, бе. Дай, че ми дойде нещо на главата, ама няма да го кажа. Пази го за себе си. Да. За по-късно. Не. Колко метро? Има, има. 110. Почна да го вади, преди малко... Кой според тебе? Допреди малко бих казал, да, че... Магри да ти кажа. Да, допреди малко бих казал, че е тунаки, ама сега нещо не съм убеден. Не, да не е тунаки. Карагуда. 3-4 кила фагри. Може и повече да си, а? Не знам, може да е пак настрани храната. Не, много ти вибрира. Моята вървеш като парцал. Давай. Събирай. Бомба. Да. Много въздух там. Не е тонаки. Много въздух изпуска това. Ето я кака, бе! Ето я кака накрая, бе! Ето я, бе! Ето я кака, бе! Виждам, вече гранатия ти дава. Чакай. Искам да ми клъбат само си не гриди, врач. Добре, хубаво е. Хубаво е. Много. Да. Има голямо желание. Да. Айде да някой да я хване, да я покаже. Влади да я хване, защото аз... Да, Румен. Румен, който иска. Влади, Румен, не, остави ти го. Па ние така, ако можеш да се приемам. С през крилет. Айде, двамата. Охо, браво. Та ръка отзад. Браво. Машева... Госпожо Маркова. Да. Много съм леле, много браво. Ей, баскер. Малко се обърни към светлината. Та ръка скриваш по-плавника отвратително просто. Ще го оправим. Ай, еми, какво да ви кажа, само да покажем целия колектив. Айде, момчета. И момиче. Ето. И Рима. Така. Тай, Робер! Мими, кажи нещо, Мими! Ох, стига с това, кажи нещо. Какво да кажа? Ето, кефа се. Ами то иначе става няма кино. По-малко е от предишното. Дай да го извадим, да видим, че ми е интересно. Иначе беше много настоятелно. Удариме, пуснаме. Аз после му върна. То пак му удари, аз пак го изпусна. Накрая обаче го уших. Нови? Да. Трябва нещо да се случи. Излизаме вече. Наляво и напред. Дамното. Затегнали му вас? Не. Мека вас. Стига, бомба.
Ама дай леко напред. Вижда се. Не, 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 никъде. Това ще изплува. Стиг. Ох, какво е така няма и... Вау. Червене. Или просто съм е хванал на кривове, хора. Я за това върви така, бе. Просто един крив чуш. Да. Нищо, бе. Идеален е. Пак си е. Идеален. Я го покажа. Е, искахме да е по-голям. Ти е прекрасен. Този е прекрасен. Де сме го закачили? Отворен. Да. Оп, дай си. Оп. Как е положението? Имаме включване. Отново каракуда. Как се включи? Е, така хап, хап, хап. Назад му ли беше или не? Не, не. Притръска, тръц. Смучка, смучка и накрая се хвана. Да. Както Влади каза, Влади, както Влади каза, влязат в часа за хранене. Вече. Надявам се да не е часа, те е ядат по-дълго от часа. Колко? Нищо тя днес ще е пина. Какво ще да хвана? Отворил ти още една кола. Ами, защото е почти същия цвят, фигура. Да бе, колко хубаво. Пак ми взима по-малко аванс, но не като... На вашите екрани, драги зрители, мини Магрито. Престанете, не е верно. А каква си? Дошла съм да си затвърда... Да си маят? Да, дошла съм да си затвърда звездичката, ама май ще нещо не става. Звездичка? Звездичка на пагонче. Добре. Дали да заминава пред. Това става вече тривиално, нали? Качват се разбира. Тук малко мъглемина е, защото изваждането на тази риба и улавянето на най-голямата риба за този трип може да видите във втората част.